Уважаеми брати и сестри, ние живеем в една трудна обстановка, в която по различен начин хората възприемат света около себе си, самите себе си, притесняват се за какво ли не, мислят за какво ли не. Понякога някои се възприемат по-незначителни, други малко повече от тях. И се притеснявам, че този аспект на притеснение по някакъв начин се наместила и в църквата. Много ми се иска ние всички да сме заедно, да възприемаме проблемите с коронавируса заедно, да се борим заедно с тях и заедно да можем да устояваме своите проблеми, болки, като разчитаме за всичко на нашия Господ и като правим така, че или живеем по този начин, така че да се вижда нашето единство пред Христос и пред хората. Затова искам да ви споделя един малък текст от първа книга на царете, 30-та глава. Там се говори за цар Давид, който първо отива да иска да се бие с филистимците срещу Израил, обаче филистимските старейшини не се съгласяват и той трябва да се върне в своя град Сиклак. Обаче, връщайки се, вижда, че амаличаните са нападнали града, опожарили са го и са взели жените, децата, стоката, абсолютно всичко. И той тръгва да се бие с тях с 600 мъже войска, но като стига до потока Восор, 200 от тях са толкова уморени, че не могат да преминат по-нататък и Давид ги оставя. Оставя ги да пазят оръжие, амуниции и така нататък. Когато се връщат, когато вече боя приключва и това е нещо сериозно, той побеждава амаличаните, взима всичката плячка обратно, която е била заграбена от тези езичници и връщайки се назад към Сиклак, иска да започне да строи наново този град и така нататък. Но, когато достига до потока Восор и войската отново се събира заедно, хората, които са се били с цар Давид, казват на тези, които са останали, за тези, които са останали. Не, ние няма да позволим плячката, която сме заграбили от амаличаните извън нашите собствени притежания. Няма да дадем нищо от тази плячка, която ние сме заграбили на тези, които, на тези 200 души, които не дойдоха да се бият с нас. И на това разграничение вътре във войската цар Давид се противопоставя много остро. И той казва така. Давид казва: не постъпвайте така, братя мои, с това, което ни даде Господ, който ни запази и предаде в ръката ни дружината, която дойде срещу нас. И кой ще ви послуша в това нещо, защото какъвто е делът на слизащия в боя, такъв ще бъде делът на седящия при вещите, заедно ще делят. Той не позволи мисълта за разделение да се закваси сред войската, защото много добре знаеше, че Господ е благословил целия народ, а не само тези, които са се били. Понякога на мен ми се струва, че наблюдавам такова едно разделение, макар и съвсем леко като нюанс вътре в църквата, някои си казват така, ние сме тези, които можем да дойдем подсъзнателно, те не го казват на глас, но ние сме тези, които можем да дойдем и сме смели да дойдем на богослужение, а другите, които не могат да дойдат или се притесняват за своето здраве, се чувстват по някакъв начин по-слаби, по-отхвърлени. И това се личи на съвсем тънко такова ниво в църквата. На мен ми се иска да бъдем насърчени, че ние всички сме едно. И тези, които са останали по къщите си, и тези, които идват на църква. Защото църквата е за простени грешници. И ние всички сме такива. Затова много се радвам, че има такива пасажи като този, които ни насърчават да мислим, че ние сме едно. Едно пред нашия Бог и Отец, едно чрез нашия Господ и Спасител и едно в Святия Дух. Независимо къде се намираме, независимо къде ни сварва коронавируса, ние сме едно. И не можем да бъдем разделени като църква, защото сме храм. Храм на Бога. Ако някои от камъните се отградят от сградата, тя ще рухне.
Затова бъдете насърчени, независимо дали идвате на църква или не идвате на църква, стоите пред екраните. Ние сме ценни пред Бога и сме заедно като църква, като Негова невяста, като Негово тяло и заедно съпреживяваме всичко. Бог да ви благослови!